Добър ден от мене. Тук пред мен имаме един редуктор от мотокултиватор Крот. Много хора ги свърлят тези редуктори, защото текат. Не знаят как да им сменят семерингите. Искам да покажа тук отгоре. Това е оригиналният семеринг, който си е заводско производство заедно с машината. По него съм закупил друг семеринг. Значи неговите размери са 17 на 40 на 8. Този семеринг е за тука. Ще бъде сменен. Тук отдолу вътре на изходящите обороти, където е вала, тук нещата са малко по-специфични. Значи оригиналният семеринг, който съм го изкарал, сложил съм вече новия, но тук за разлика са два семеринга сложени един върху друг, по този начин. Значи от оригиналния, който е външен, беше останало само тази капачка. Ето. Оригиналния семеринг, който сме изкарали и сме сменили, отговаря като първи семеринг този. Значи негово размер е 25 47 на 7. Ето, ясно се вижда. А втория семеринг, който седи отгоре, е този. Той е с размери 25 47 на 5. Двата семеринга стоят по този начин. Двата. Един върху друг. Най-напред е по-широкия, после е по-тесния. Мога да вкарам правилно тук новия семеринг, се наложи да разбавя редуктора. Махнах тези тенеки, които са за мотора. Ето го новия семеринг. Сега, колега, чисти си ръцете, да снимаш моята работа. Така, сега мажа го тук с масълце тънко. Оста по същия начин ще бъде намазана. Много внимателно с леки въртеливи движения. Ето. Сега само ще проверя да видя дали всичко е наред. Да, наред е всичко. Всичко се както трябва, с леки движения, пак въртеливи. Продължавам. И той ще дойде на място. Имам предварително подготвена тръбичка. С нея леко почуквам. С едно гумено чукче. Така. След което вземам стария семеринг и го ползвам него, за да мога да набия новия, да слезе на мястото. Възможно все пак забършен да не да всичко е наред. Така. Ето. Всичко си е както трябва, всичко си е на място. С това смяната на семерингите на този редуктор от мотокултиватор Крот приключи.